Здравейте, аз се казвам Мелиса. И се отивам в стаята. Отивам на терасата малко да си постоя. Само трябва да сложа едни столчета, че забравих. Ето един столчета. Друго да ще взема. Едно. Готово. Така, ще се поседна на терасата да се почина. И другите да видим през това време какво правя. Това съм по момента. Кой ми звъни? Не знам кой ми звъни, но аз чувам на първия етаж. Чакай ме. И аз идвам, аз съм Ванеса. Идвам. Ей, не се приличах. На първия етаж нямаме нищо. Тук тук има прав коридор. Тук можем да се гоним. И тук, хайде да вземе навън. Айде, чао. Аз излизам. Уху. И айде навън, чао. Момичетата какво ли правят до... Да, нека слезем да ги видим. Чакайте, бе! Идвам. С кой си говориш? Помня да снимам видео. Нека слезем заедно. Хайде, идвам.